Близките ми починаха. Всички се превърнаха в зомбита. Само аз успях да оцелея. Не знам. Ако не успея да ги спася, ще трябва да излетя с този самолет. И ще трябва да отида някъде. Просто няма никога да си видя близките. Добре. Нека сега да ходим просто да се опитаме да видим това дали ще работи. Аре. Бързо, моля те. Моля, да, за малко мен да ме убие. Бързо. Аре, бе. Ой. Брат. Работи. Къде се намираме? Еха, наистина работи. Малко по малко всички започнаха да се възвръщат. По целия град, даже по целия свят и даже половината град празнуваше. И кмета беше там да отпразнува, че вирусът си е тръгнал. Всички бяха радостни. Освен някои други. За жалост имаше такива, които бяха починали и близките им тръгваха. Имаше и такива, които останаха зомбита, но бяха затворени в капсули. Бащата на Вики пак се ядосваше, защото нямаше пари и нищо не му достигаше. Да ми изпитълнят си. Татко, няма Абонирайте се за канала, ако видеята ми ви кефат. Това беше като цял целия сезон. И ще снимам нов сезон. И задох ви спойлер. Чао, хора!